здравейте, сега ще ви покажа дъската как изглежда, какво написах. Това е с цикла на стая и няма пише. Свободен час. Не може да ви покажа да прочетете. Много извинявайте. Това е гадно. Това е The Gamer TVG. Аз съм Йоана Михайлова. Линк за The Gamer TVG. Това е моят приятел Дани. И така, нямаме час. Това е страхотно почини. Въобще не свърши часа. С малко ще бием звънеца. И сме край. И така, това са моите приятели. Любо, как ти е? Това, как ти е канала? Music and Like. Пустака. Мама ти е. Непостъргача. Това е Изабел, моята приятелка. Страхотна, прекрасна. Да, нямаме това. Това е Джеки. А, не се вижда. Те, най-добрите приятелки. Чакай, госпожата. Това е страхотно, нямаме чао. Бум, шака. Чао, приятели. Ще се видим в YouTube. Два клипа за един ден. Окей.